Никой не може да ти каже какво можеш или не можеш да правиш с кожата си. Няма други правила за кожата ми, освен моите. Първото е никакви раздразнения. Ето защо избрах новата Gillette Venus Skin Elixir. My skin, my way. Никой не може да ти каже какво можеш или не можеш да правиш с кожата си. Няма други правила за кожата ми, освен моите. Първото е никакви раздразнения. Ето защо избрах новата Gillette Venus Skin Elixir. My skin, my way.